Фестивала се намира в Морската на открито, сцена Охлюва. Има много хубави спектакли и хората се забавляват, защото им докосва сърцата. Този фестивал се опитва не само да забавлява нашите деца, а да ги научи какво е театър и как се гледа театър. And there are many people coming. Even, what is it now? 1 hour before the show, there are already many people. And they really want to see the show, so it's a nice atmosphere and yeah, I like it a lot. Много ми са интересни театрите. Повечето пъти няма места, затова се носим възглавница. Мен ми направи впечатление, че децата са възпитани да гледат куклен театър. Дори тук, когато е на открито и когато има толкова пречещи обстоятелства, които се виждат, които се чуват, наистина децата остават сами и гледат се едно са в зала. Да, защото баланса на спектакли, които предлагат, е за деца с различен капацитет и израстване. Фестиваль өте жоғарғы деңгейде өтіп жатыр. Көріп тұрғандарыңыздай артымда 1000-ға жуық адам сахнада жиналды, билеп жатыр, спектакльді тамашалап жатыр, актерлардың ойындарын көріп жатыр. Барлығы жоғарғы деңгейде өтіп жатыр. Дните на куклите, дните, в които най-важни сте вие, деца. Всичко е за вас. 11 куклени трупи от България, Нидерландия, Румъния и Казахстан ще ви принесат във вълшебния свят на приказките през следващите 7 дни. А за това, че го има нашия фестивал, трябва да благодарим на Министерството на културата и на Община Бургас, която ни помага не само финансово, но и създава условия за осъществяване на всички наши идеи. Тук за 10-ти пореден път ще има изключителни вълшебни представления. Искам сега да ми помогнете да аплодираме главния виновник за този фестивал, а той е именно Бургаски куклен театър. Моля за вашите аплодисменти. Благодарение на тези прекрасни какички и батковци от Бургаски куклен театър го има този фестивал. Успех на 10-ти фестивал на куклите в Бургас. Някъде далеч от Канзас има земя прекрасна, там мечтите ти се сбъдват и се случват чудеса. Много се вълнуваме да можем да сме тук и да зарадваме публиката с представлението на нашите деца. Защото деца да играят за деца е общо взето, така мисля, че едно много красиво събитие. Децата наистина се свикнаха с този фестивал, чакат си го, искат си го, обичат си го. Това е едно страхотно събитие за града, по принцип и за кукления театър. И това е един празник за всички. Нашата цел, освен да се докоснат до магията на кукления театър, е да ги направим добри хора, да ги възпитаме да се обичат един друг, да се уважават и да обичат и кукленото изкуство. Дайте още тук храна, гъл, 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 о-ха-ха, избата ще прес
Ходил съм на няколко пъти на вашите фестивали. Всичките театри ми харесват. И Мързеливата пчеличка, и горските певци, и Чукибук, всички. Обичам кукления театър, защото той е много хубав, има много хубави кукли. Някои са на конци, някои без. Моята няма нито конци, нито дръжка. Това е клоун. Близо е двореца вече, близо е недалече. Той ли? Аз съм един от щастливците, аз съм бил на всичките 10 издания на този фестивал. През 2014 година попаднах съвсем случайно на първото издание на този фестивал. И това беше една прекрасна идея тогава на Христина Арсенова и на Държавния куклен театър в Бургас да се предостави възможност на децата, не само на Бургас, а на децата, които са гости на град Бургас, да имат възможност да видят различен вид куклен театър. Нямаше такъв фестивал наистина на открито в Бургас, но нашия театър много е пътувал по света. И това за другата част на света са стари традиции. Хората наистина, особено през летния сезон, са навън и се забавляват по различни начини. Просто идеята беше наистина да направим един голям хепанинг или нещо, което да зарадва цялото семейство, да бъде безплатно, да бъде на отворено пространство. И така от тази идея, нали, се роди този фестивал, който с всяка една година все повече хора, все повече усмивки, все повече хора от различни места идват. Колко време горе-долу се подготвя един фестивал, едно издание? Каквото да кажа, ще излъжа, защото наистина това го прави нашия директор, за което, нали, наистина респект, че тя така се нагърва и като супермен прави абсолютно всичко. Конкурса! Добре, обаче като няма да сме ние жури, кой ще бъде жури тогава? Кой ще бъде жури? Кой? Може ли една снимка за страницата? Снимка с мен? Каква изненада? Хайде! Кажете Кики! Кики! За първи път сме двамата на този фестивал. Мястото е невероятно страхотна гледка към морето. Виждаме, че има и много хора, които вече са дошли и са готови за старта на представлението. Няма търпение, да. Прекрасна атмосфера, наистина. Да. Страхотно. Младежки театър за първи път гостува на този фестивал и ще се радваме да участваме и до година, и по-до година, и по-до година, и по-до година, защото фестивалът е прекрасен и с една дума благодарим. Има супер много публика, има една страшна еуфория, много харесвам този фестивал. Не знам вече за коя година подред съм тук, но страшно много харесвам тук емоцията, срещите с колегите, изобщо всички представления, които се играят тук. Бургаския фестивал ми е най-любим. Няма да крия, че има много приятели сред колегите. Добре работим, мисля, че театрите ни добре работят един с друг. Директорите също се разбират. Настроението е прекрасно и морето също. Чудовище! Да викнем чудовище! Страх да не ме захапе. Айде, хоп! Искаш ли още ли си гладно? Не. Пак иска да яде, още иска да яде. А да му дам ли това? Добре, ето сега давам му и това. Оп! През почивката излиза една леля и почва да ни занимава да храним едни чудовища с различни храни. Едното е за пластмаса, другото за хартия, а другото е за пуканки.
Родителите много обичат децата да са добре нахранени, докато гледат спектакъл. И се оказа, че всъщност децата, улисани в спектакъла, изхвърлят всичко наоколо, стават и когато трябва да седнат отново за втория спектакъл, всъщност е пълно с бакуци. И ни хрумна, че всъщност би могло така да почистим и нашия фестивал. И се оказа, че въобще не е трудно. Децата много бързо хванаха идеята. Облякохме, разбира се, с кукли. Тоест, кофите за буклук не са просто кофи за буклук, ами са чудовища гладни за буклуци. This is my first time in Bulgaria even, so and it's my 25th country I'm performing. It's a different festival than most of the festivals I've been. It's a different way of like when I work with my puppets. Normally they can move a bit subtle, a bit small, but now I have to be like make really big movements because the people in the back also have to see it. So it's a different way of performing, and the music has to be really loud. So it's a more physical show than normal. It's more the small things. I try to keep the small things also because people also look at those things, but it's a different way of performing. Сега едно от най-впечатляващите представления, това, което преди малко видяхме, представлението на холандеца, то е изключително професионално и с много голяма точност направено. When I was 20 years old, when I was at school, I made a show with 2 eyeballs and it was a success. I performed for the other students, so I kept making puppets with only my hands and eyes. Now they are made of wood. I make all these short stories with these puppets with no text, so that's easy to perform everywhere in the world. It's a really family show. They're like stupid, no not stupid, but jokes like this, which the children love, but there are also other jokes which the parents understand more, so it's a really family show. Много са различни декорите, защото са от различни градове, държави. И костюмите също са различни. Различни са режисьорите, пиесите са различни. Искам всички деца да дойдат, защото има много красиви кукли и разказват много смешни неща. Така че влезли пред нощта и подменили неговото пекенце с едно друго дето се мотало по двора. Аз пък ще се преборя, казало момчето. И продължило да тича. И тичало до съседното село, където го спрял един моряк. Какво казал моряка? Ахой, момче! Не бе, ахой, стой! Накъде си тръгнал? Гоня вятъра! Абе, ти си много глупав, бе. Вятър гони ли се? Ами отнеси ми брашното. На мен кораба ми отвя. Какъв е проблемът? Децата ще ти кажа. Деца, какъв е проблемът? Ядото не може да извади ряпата. Ти, диди Марзеланчо, едно нещо ти казвам да направиш и ти веднага, колко е тежко. Колко е трудно. Дядо вади ряпа. Представлението на Мале-Мале, което преобръща представите за модерния куклен театър. Като всъщност е традиционно. И няма е по-народна приказка. Да, той е по-народна приказка, няма претенции и е пълно с песни и смешки. Да, мюзикъл е. Този фестивал е различен от останалите, защото е на морето, защото се играе на открито, защото се събират страшно много деца и кукленият театър достига до страшно много хора. Фестивала, който е сравнително млад, 10 години, вече има свой облик. Той е разположен някъде между панаира, градското забавление и професионалната среща на творци от различни институции. Има атмосфера, има празнично настроение.
Тази година отново сме с балоните тук на алеята. Този път обаче не сме само двама човека, а сме трима с различни приспособления за правене на балони. Естествено, балоните ни са гигантски и децата много се забавляват и си тръгват от тук, след като са напукали толкова много балони. Целите са хигиенизирани, добре с течността. Естествено, течността е специално направена да щади тяхните мами да не ги перат. Чудна и малко позната, толкова кратичка, но бащата. История чудна и малко позната, толкова кратичка, но бащата. Но аз не зная да лая. Не знае да лая? Това е един спектакъл за желанието да се превърнеш в личност, да бъдеш някой, но все още не знаеш как. И как може някой да те измами или да кривнеш от пътя лекичко, опитвайки се да подражаваш на този или на онзи. И всъщност, когато приемеш себе си такъв какъвто си, със силата на любовта, може би ще намериш и своя лай или своя глас. Взето изложбата е едно голямо фотографско предизвикателство от гледна точка на това как да кажеш много неща в тези 24 табла фактически. Аз съм част от това събитие още от самото му създаване и понеже много обичам да снимам деца, започнах първоначално и така за себе си да го снимам, но от това произтече един доста подробен и хубав архив. Тази година задачата ми беше поставена да успея да разкажа на хората, които не са били свидетели на тези 9 предишни фестивала, всичко, което се е случило, като съм се стремяла първо да има по едно малко къщче от всеки участник, който е минал през фестивала, но пък основната ми задача беше да отразя неподправената емоция, която този фестивал носи за зрителите. Неусетно се родиха едни 4 табла, които има зад мене, които аз в последствие обединих с 4 мота. Фестивала това сме ние и в това табло сме всички ние, които сме ангажирани служебно с фестивала. Има снимки, които са уникални по своята същност, като шефката е детето на една колежка с гипсирана ръка и всъщност е много приятно човек да се върне към тези моменти. Другото табло пък обедини хилядите детски усмивки, които за тези 9 години минаха и всъщност него кръстих фестивала, това са те, защото всъщност децата са тези, които осмислят съществуването на това събитие. И след това пък се фокусирах върху най-такива култови моменти от фестивала и това табло кръстих фестивала Ете магия и всъщност последното, което може да се така превърне в философията на цялата изложба, че фестивала с нас расте. И изключително ми е приятно аз за себе си, когато разглеждах архива и си избирах кадрите, да видя едни и същи лица на децата около мен, които съм снимала през различните години и които наистина всъщност си растат с фестивала. Пък тук и колегите ми подсказаха, че са разпознавали дори цели семейства и си се откриват назад във времето, което до някаква степен е смисъла на фотографията, защото тя запечатва и дава възможност да се преживеят едни моменти, които са отминали вече.
В тези 10 години тук се показваше абсолютно всички видове куклен театър за деца. В годините имаше и много международни участия, които по-късно тези творци участваха и в други български фестивали. Біз Алматы қаласының мемлекеттік қуыршақ театры бұл фестивальге өзіміздің қоржынымыздағы, репертуарымыздағы Қуыршақ Думан атты спектакльмен қатысып отырмыз. Бұл спектакльде қуыршақтың әр түрлері қолданылады, би билейді, және де осындай бір қуанышқа, ностальгияға, және де бір ерекше ертегі атмосферасына толы көңіл күй пайда болады. Осымен ерекше бұл спектакль. Усещането да виждаш реакцията на малки деца, на техните родители, когато децата са вече изморени от гледане на спектакли в 8 часа, едно дете обикновено ляга да спи. А родителите седат и гледат втренчени в това, което се случва на сцената, говори за дълбокия смисъл и за ползотворността на усилията на един екип, какъвто е Бургаския куклен театър, и познавайки Христина Арсенова, нейната неизчерпаема енергия, организаторски талант и способността и да превръща хората в екип като семейство, което се грижи с радост за това, което създава. Така. Кукленият театър прави хората по-добри, защото и така започваме в книгата си. Няма пиеса с лош край или пък с лоша поука. За мен е голяма загуба, ако едно дете израсне без да е голяма част от времето му минала в кукления театър. Румяна Емановидо е летописица на културен Бургас. И добре, че е тя, защото иначе много имена и събития биха били обречени на забрава. Много методично, години наред, тя ме убеждаваше, че трябва да задължително да напиша за периода, в който аз ръководя театъра, книга. Много години аз упорито отказвах, защото знам, че моята сила е в фокусирането ми върху случването на нещата, а не върху тяхното отразяване в последствие. Тя се върна много назад във времето, до самото начало, и написа книга, в която събра всичко свързано с театъра за деца и кукления театър в Бургас. Разбира се, изпълних молбата на Руми да напиша нещо и написах 14 изречения. Сега ще ги прочета. Чуда се, много ли е, малко ли е половин живот да си свързан само с един театър. Да присъстваш в приказката на този театър като главен герой, който с изборите си, с действията си, с решенията си определя какво, къде и как ще се случи. Дали аз съм била точният човек, от който театъра се е нуждаел? Дали през всичките тези години съм вземала верните решения? Дали съм направила театъра разпознаваем, значим, интересен? Нека за това говорят другите – зрителите, колегите и театралните критици.
Аз само знам, че си върших работата с отговорност и обич, с отношение и отдаденост, така както ми е диктувало сърцето. Ако искате да откриете нещо повече за начина ми на мислене, прочетете интервютата, които съм давала през годините. И следват 7 интервюта, които ако прочетете, може би ще се запознаете коя съм аз, които вече не ме знаете. В книгата има думи за колегите, които обичам повече отколкото е допустимо за отношение ръководител-служител, но само така мога, защото не успях да стана администратор, останах си режисьор и затова и подходът ми към работата е творчески, а не административен. В тези интервюта ще откриете каква е представата ми за добър театър, мисията ми като ръководител, кредото ми като творец. Няма да откриете много информация за свършеното по подобряване на материалната база и техническото оборудване на театъра, проектите, по които съм работила през годините, контактите, които съм установявала и поддържала, проблемите, с които е трябвало да се справи. Защото считам, че това е част от работата, която изисква заемания от мен пост. И понеже поводът за днешния празник са приказните хора, искам първо да ви срещна и с настоящите приказни актьори на театъра. По този начин. на съблазънта. Издаваме си глупостта, където се боим или желаем. Хитреците често използват глупците за своите си цели. Тумба-лумба, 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 имам чувство, че никога не съм играла пред по-голяма публика от тази. Малко е променена приказката накрая. Дядото никой не бие, а накрая дори подарява и другата си ръкавица, което с идеята това да помагаме на хората и да не гледаме само себе си. На място. Ай, кой е отзаде? Още един африканец има. Сега по-бързо.
Затова тези фестивали са толкова хубави, защото са изпълнени с хора, които имат позитивна енергия и искат да направят децата щастливи. И викаме с най-силния глас! Феноменално е, че на нашите представления няма да видите деца с телефони, възрастни с телефони. Успяваме в това време да хванеме детското внимание, а и вниманието на родителите, за да бъдат заедно с нас и да преживеят една емоция заедно с нас. Какво е това? Какво е? Имаш нещо на главата. Какво имам на главата? Ами не знам, имаш нещо на главата. Какво има на главата? Не знам, бе. Чакай. Цъфнах. Какво значи това? Фестивала има прекрасна организация и сме много благодарни, че може да сме част за поредна година. За всички тези години, в които съществува фестивала, е успял да намери и да възпита своята публика, така че децата да се наслаждават на изкуство и на открито. Аз се боря от години с това да възпитаме децата ни, че театъра е изкуство, в театъра не едем, в театъра не говорим по телефона, в театъра вниманието трябва да е на сцената. И това е много хубаво да накараш детето да погледне към театралната сцена. Има една такава театрална приказка, че сцената е 1 метър по-високо от нас, за да можем ние да гледаме нагоре, а не артистите надолу. Този фестивал изпълнява тази заръка. Аз лично благодаря на Христина и на колегите от Държавен куклен театър Бургас за тази идея и за това, че те устояха въпреки всичките превратности. Просто им свалям шапка. Моите най-искрени аплодисменти за това, което те правят.
нищо не сравнима. Пожелавам на фестивала да продължава се така напреди, да има много хора и да е жив и здрав. Фестивалдың 10 жылдық туған күнімен құттықтай келе, мен сіздерге тек қана биік белестерден көріне беруді тілеймін. Барлығы жақсы болсын. Пожелаваме на фестивала дълголетие. Да дойда на 20-то издание. Успех! Още 110 години пожелавам. Все така. И все повече да ни изненада и все повече хубави спектакли да има. Най-малкото 30-40 още издания да има, а пък ние да сме живи и здрави, да можем да творим и да участваме. Да пребъде в годините. Да бъде и стабилен, и гъвкав. И да продължи да дълбае корени надолу в земята. Да пожелая само фестивали. Няма утре, няма вчера, днес сме тука, днес ни има. Тебе, мене, цяла чета с нищо не сравнима. Няма утре, няма вчера, днес сме тука, днес ни има. Тебе, мене, цяла чета с нищо не сравнима. Няма утре, няма вчера, днес сме тука, днес ни има. Тебе, мене, цяла чета с нищо не сравнима. Няма утре, няма вчера,